Ивайло Янакиев се занимава любителски с компютри повече от десетилетие. От 4 години той посвещава свободното си време на каузата да помага на деца от социално слаби семейства. Обикновено пускам тема, така намирам точни хора, роднини или приятелски семейства, които познават такива, имат такива семейства, които нямат, знаят тяхното финансово състояние. Младият мъж има сервиз, в който от стари части сглобява работещи компютри и ги дарява на деца, които не разполагат с необходимата техника, за да се обучават дистанционно от дома. Идеята се роди, понеже някога съм нямал и аз, както и много други в тези времена. Таман навлизаха компютрите, мога да се каже така, не всички семейства имаха, но някакси аз го преживах малко по-така детски му. Тогава нататък, поетапно, събирам някоя друга конфигурация за подаряване. Сега се събраха доста. Събраните части Ивайло ще опита да сглоби и дари до Коледа на семейства в нужда. Децата без достъп до компютър, с който да се включат в дистанционното обучение, са сравнително малко, едва 5 на 100. С задачата да открият причината за липсата на техника са натоварени заместник директорите. Те отговарят за определена група учители, а съответно с класните ръководители. Веднага в нашата Facebook група аз пущам съобщение, давам срок, в рамките на колко време трябва да се достигне до родителя или до ученика и наистина да се установи каква е причината. С отпуснатите от правителството средства в момента тече процедура за купуване на компютри за 518 ученици и 130 учители в града.